Така, здравейте ви бокс, аз съм Xpot и това е 6 епизод на Let's Play Minecraft. Тук имаше едно яйце, аз го взех. И в този епизод, тъй като не сте им писали какво да правя, мисля да се разкарам до другия остров. Просто нямам какво да правя. Да се направя една лодка за пристанището. Вече клиповете ще ги правя HD. What the crown. Значи тук мисля да имам един workbench, ако лодката се предсака. Както този път. Така. Дано намерим бамбук. Защото искам да намерим. О, shit. Значи. Сега идеята ми е е тук. Да се направя пристанище, нали, защото плавам. Тук да сложа един workbench. И пак да се правя лодка. Обикновено по такива места има бамбук. Ще се поразкарам те по брега да разгледам. И както направих клип, в който казах, че с Dark Deagle до на 15 организирано конкурс. What a crown. Ще изляя, пак ще влияе, че нещо ми лаги. Да, вече не лаги. Значи пак ще събера дърво, да се направя една лодка и да отида до срещния бряг. И в другия епизод ще влизам в мината да търся диаманти. Това път наистина, защото ми писна вече. Мисля да оцелявам на ето остров тук. О, шит. Да, лодка. Сериозно ли? Само ще се обиколя така край острова. О, шит. Добре, пак зала. Секунда. Ще поздравям докато отново съм тук. О, ето го бамбука. Знаех си. Аз се знаех, че по такива места. О, и клей. Трябваше да се въоръжа добре, но такава обстановката. Добре, толкова. Аз точно за бамбук бях дошъл и го намерих. Така че да се връщаме. Да гледаме красотата си, да натиснем F8. Ако не знаете какво се прави с F8, като правя мишката, вижте как се въртя, като натисне F8. Колко плавно. О, бамбук. Така,
Значи ще паузирам докато го взема, защото и докато се върна, защото има много работа. И много време, де. Така че... Добре, дойдохме тук. Имаме се 11 бамбуки, сега се връщаме. Таратадан. Епично завръщане от дома. Юп. Така, юп. Юп. Еп. Така. О, и... Това ме е пораснало. И мисля да се удължавам фермата вече. Това клип ще е като апдейт на... като цяло апдейт. Аз все в 8 не съм. Не съм. Кофа. Ето е кофата, дърт, хол и лопата. Да. Да, като цяло това ми трябва. И да не забравям да засея бамбука. Значи аз сега сам да кажа лопатата. Аз ще се удължа, защото после не искам пак да се удължавам. Правя сега възможно най-дълга, колко за да ми стигне. Да, толкова мисля, че е достатъчно. Тук даже ще си направя, ще сложа и бамбука. Даже тук ще сложа малко дърт, защото ще удължавам още бамбука, не ми стига. Да, така. Фермата трябва да поправя някой път, но в някой епизод ще я поправя. И пак ми лаги малко. О, шит. И значи така. Ето бамбука ни е готов. Сега. Сега ще се... Така. Сега ще се правя оградки. What the fuck, man? От 19 надявам се да ми стигнат. И както виждате вече се сравнява. Аз не знам на какво играя. Така. Остана ми едно. Не, махам го. Еми и сега ще се запътвам към леглото.
Значи какво съм направил? Взех си бамбук, удължих си фермата. В следващия епизод ще слизам до мината. Тук само да запълна. И мисля след това да почвам мултиплеер survival. Не знам с кой. Може с Changer, може с Viper, не съм уточнил още. Еми така, това е от мен. Довиждане до следващия път.